Уважаема госпожо председател, уважаеми госпожи и господа общински съветници, уважаеми колеги! Бих искала днес, на последното редовно заседание на общински съвет, да изкажа своята благодарност за съвместната ни работа през този мандат. През изминалите 4 години свършихме немалко. Преживяхме и трудности, и препятствия, които ни обединяваха. Взехме важни решения за развитието на община град Добрич. Имаше противоречия, но в името на добруването на нашите съграждани ние се обединявахме. Ползотворна беше както подкрепата от ваша страна на предлаганите от общинска администрация решения, така и критиката, която ни помагаше да намерим вярната посока. Добрич видимо е променен и заслуги за това имате и вие, които работихте, за да можем днес да отчетем добри резултати. Общински съвет град Добрич доказа, че когато общата цел е над личните интереси, добрите резултати се постигат. Искам да пожелая на всички вас здраве, да бъдем по-толерантни и да работим със същата ангажираност в диалог с нашите съграждани. Още веднъж ви благодаря, на добър час на всички и дай Боже повече усмивки на лицата ни, защото заедно ще посрещнем най-хубавия празник на Добруджа. Празникът 25 септември.